Здравейте, хора! Днес сме в PP България. Аз съм Big Damn Hero. И мисля да направя една томбола. За първия победител ще има Protection 4 каска и бутуши, Protection 5 нагръдник и панталонки, 12 лега, стак и 56 голденки, поповин стак барут, глисеринг, голстон на купчета, Sharpness 5, Unbreaking 5, Looting 5 меч и Sharpness 5, Unbreaking of Fire 2 меч. За първия победител ще е тази награда. За втория ще бъдат по-малко легове, 5 с 2 Protection 4, Unbreaking 3 сета, доста голденки, Sharpness 4, Fire 2, също така пак Glistering, Melon и Барут. А за третия ще са 2 Pro тройки, 6 лега, 2 Sharp тройки, Fire 2 и една Sharp 3 с Fire 1. Съжалявам за малкото голденки. 24 Magma Cream и пак също така Glistering, Melon, Gunpowder и Glowstone. За да се запишете, пишете запис името, ако искате Skype оставете, за да се свържа с вас, ако не сте сервер, разбира се. И довиждане!